Първо редовно парламентарно заседание на новите депутати, политическите сили се скараха по няколко теми. От днес отварят моловете в страната, под условие ще отворят и казината и игралните зали. При тях това ще стане при 50% от капацитета. Отново масова стрелба в Съединените щати, този път на летището в Индианаполис. Съобщава се за петима убити и няколко ранени. По света и у нас на обяд започва Добър ден. Дали оставката на правителството да бъде гласувана в пленарната зала, дали премиерът да бъде изслушан по плана за възстановяване и очакваното освобождаване на националния оперативен щаб скараха политическите сили в парламента. На живо от Народното събрание сега включваме Николай Минков с още информация. Здравей, Ники! Добър ден! Току-що Народното събрание за 156 гласа за прие оставката на кабинета Борисов. А именно процедурата дали министър-председателя да дойде в Народното събрание и лично да присъства по времето на дебата за подаването на оставката, скара парламентарните сили. Вижте подробностите от дебата. Не само, че трябва оставката да бъде гласувана, не само, че трябва да бъде приета, а на този стол трябва да дойде този, който е подал оставка. Аз не съм сигурен вчера кой е депозирал оставката в деловодството. Вчера в сградата на Народното събрание министър-председателят не е идвал. Аз не съм сигурен дали не е направен някакъв преврат в държавата. Не знам някой от вас виждал ли е министър-председателят в тази зала във вчерашния ден, питам и медиите. Първо, какво ще се случи, когато тази оставка бъде гласувана? Какво ще се случи на практика, ми кажете? Ще спре правителството да функционира ли? Аз ще ви кажа начина, по който то ще спре. Направете правителство. И веднага Бойко Борисов няма да бъде министър-председател. Направете го, бе, хора. Кажете, ще управлявате ли, няма ли да управлявате? Господин Биков, вие току-що обидихте Конституцията и законите на тази страна. Оставката трябва да се гласува. И не можете да наричате текстовете от Конституцията и законите смешни. Съдията на мача трябва да бъде незабележим. Тогава тече играта по един нормален начин, никой не се изнервя, не се правят самоцелни процедурни забележки, не се бави времето излишно. В случая, с оглед на създадената парламентарна практика, се прилага гласуване. Така че, моля ви да бъдем близко до това и ако трябва си го изяснявам извън трибуна. Когато имаме гласувана оставка, Министерския съвет изпълнява функциите си до избирането на нов Министерски съвет. Така че Конституцията много ясно казва какво ще стане в периода от гласуването и приемането на оставката до избора на нов председател на Министерски съвет. Госпожо председател, тук очевидно, че ще се играем от тази трибуна на бавене на парламентарното време. Нещата са съвсем ясни. Трета точка е изслушване на министър-председателя на основание на член 113. Има три подточки. Втората от тях е представяне на плана по точка първа на Европейската комисия за оценка. Това, че е внесен плана, тази точка си остава. Той го е внесъл и ще го помолим и да го представи от трибуната, за да можем да направим дебат и да го обсъдим. По повод намерението на ГЕРБ да внесе законово предложение, с което пропорционалната система за избиране на депутати да премине в мажоритарна, предизвика реакцията на лидера на такава държава Слави Трифонов в своята фейсбук страница. Той заяви, че по този начин ГЕРБ тупа топката. Ако са искали да правят законодателни промени за преминаване към мажоритарен вот, трябва да направят преди 5 години, когато над 2 милиона и половина българи гласуваха именно за преминаване към нова избирателна система.
А иначе освобождаването на Националния оперативен щаб вчера от кабинета в оставка предизвика бурни и разнопосочни реакции както в кулоарите на парламента, така и в пленарната зала с серия от декларации. Вижте. Крайно време беше, защото не, пандемия винаги е имала и ние не сме го крили. Но както знаете, от действията на Националния оперативния щаб в рамките на година и половина бяха повечето от тях нелогични на база и с политическите решения, разбира се. За мен това като лекар беше огромна изненада и знам какво е за всички мои колеги, които работят на предният фронт в момента. От чисто политическа гледна точка, защото от вчера вече съм и човек в парламента, смятам, че това е безотговорно като поведение. Това е безотговорно. Чухме Томислав Дончев, който обяви, че няма да внесе плана за възстановяване и устойчиво, за да накаже българския народ с това, че няма да получи милиардите от Европа сега и веднага, а те са толкова необходими и на бизнеса и на хората. Сега виждаме, че премиера разформирова органа, здравния орган за управление на кризата, за да отмъсти на българите. За нас закриването на нощите е абсолютно немотивирано в този момент, когато все още не сме преодолели третата вълна на една много сериозна пандемия. По този начин се лишаваме от контрол на пандемията. Безспорно, в дейността на щаба бяха допуснати според нас сериозни пропуски в управлението на здравната криза. Създадоха се много излишни страхове и много противоречиви мнения в обществото, но оставането на държавата в момента без управление на кризата и действително това, което се каза, без ясна представа как ще се отчете дейността на този щаб, създава много неприятни въпроси и буди още повече страхове у хората. В тази зала се допуска хора да стоят без маски в нарушение на въведените правила демонстративно пред българските граждани, които ни гледат в момента и които очакват от нас, особено от новите лица в този парламент, които заявяват, че са наистина за повишаване на нивото на парламентаризма и на рейтинга на Народното събрание. Моля ви да не го допускате, моля ви да накарате народните представители да носят маски. А иначе темата наистина е много удобна с управлението на епидемията, но ние трябва да подходим отговорно и към нея и да си припомним, че в Закона за здравето е написано, че отговорност за политиката в системата на здравеопазването е на министъра на здравеопазването и Министерски съвет. Всички останали органи имат спомагателно значение. Провокиран от бурните реакции в Народното събрание, здравният министър Костадин Ангелов дойде в пленарната зала. Той заяви пред депутатите, че отговорността за управлението и справянето с пандемията не носи Националния оперативен щаб, а лично той като здравен министър, и заяви, че според него държавата се справя с втората вълна на пандемията. Вижте подробности. Министърът на здравеопазването носи отговорността за управлението на здравната криза, а не Националният оперативен щаб, който е съвещателен орган към министър-председателя. Националният оперативен щаб не предлага мерки. Мерките се предлагат по закон от главния държавен здравен инспектор. Да, може много да викате за справянето с COVID-ситуацията, но и с третата вълна се справихме. Благодаря ви, господин Хаджигенов, че си сложихте маската, защото през деня не бяхте с маска. Работата на Народното събрание продължава с въпросителни около плана за възстановяване и устойчивост. Дали той е внесен в Народното събрание законно, дали трябва да има дебати по него, дали трябва министър-председателя да дойде и да обясни как той е съставен и какви са приоритетите. Така че продължаваме да следиме работата на 45-я парламент във втория му ден. Николай Минков на живо от първото редовно заседание на новите депутати. На извънреден брифинг здравният министър в оставка Костадин Ангелов обясни, че Националният оперативен щаб е създаден като консултативен орган към министър-председателя и е редно новото правителство да събере експертите, с които ще работи в него. С подробности от брифинга включваме Гергана Гайдарова.
Здравейте! Освен обяснението защо е бил разпуснат Националния оперативен щаб, на извънредния брифинг днес здравните власти дадаха и повече информация за актуалната ситуация с COVID-19, разпространението на COVID-19 у нас. И както чухте и от здравния министър, по тяхно мнение се справяме с третата вълна. Ето и данните, които стоят зад това твърдение. Заболеваемостта в последните две седмици е 570 на 100 хиляди. В последната седмица пък са излекувани над 18 хиляди души, а новозаразените са с 3 хиляди по-малко, което е и трайна тенденция. Към момента малко над 9500 са хоспитализираните, а 811 души, за съжаление, са в интензивни отделения. Иначе професор Тодор Кантарджиев даде повече подробности и информация всъщност и за два случая на новодиагностицирани с COVID-19, при които са установени изменения от най-разпространения щам към момента у нас, британския щам. Тези изменения дават така основания да се изследва и нов вид на коронавируса, но към момента трябва да се каже, че няма информация тези изменения да водят до различна реакция по отношение на диагностицирането или повлияването след вакциниране. Иначе за AstraZeneca, втората доза на AstraZeneca, хората, които очакват вакциниране с такава, окончателното решение как ще се процедира от тук нататък ще бъде взето в понеделник, но чуйте и вижте още от изказванията на здравните власти. Всички експертни съвети съветват да се прилагат и вторите игли на ваксината на AstraZeneca. Но пак казах, ние ще обсъдим абсолютно всичко в понеделник и ще имаме окончателно становище. Очакваме следващата седмица, около четвъртък, ЕМА да излезе с становище, като в момента, освен данните за безопасност, се анализират и предоставени данни от всички държави членки по отношение на епидемиологичното развитие в държавите, за да може да бъде направена допълнителна оценка на съотношението полза-риск. До края на месец юни очакваме 3,5 милиона дози от ваксината на Pfizer, около 450 хиляди от ваксината на Moderna, около 1 милион от оксфордската ваксина и около 500 000 от ваксината на Janssen, общо 5,5 милиона дози. Оптимистичен сценарий – постигане на колективен имунитет в края на месец юни. Реалистичен сценарий – постигане на колективен имунитет края на месец юли и песимистичен сценарий – постигане на колективен имунитет в края на месец август. Всичко зависи от организацията на вакцинационния процес и от кампанията, която ще провеждат колегите, които ще организират темпа на вакцинацията. И на финала информация за разпространението на COVID-19 в последните 24 часа у нас. 2185 са новите случаи, при направени 14747 теста. За съжаление, 108 души са изгубили битката с COVID-19 в последните 24 часа. Благодаря ти за включването. Днес отпадат ограниченията за работа на обектите, разположени в големите търговски центрове. В магазините ще се влиза само с маска и при спазване на дистанция от 1,5 метра между клиентите. Карина Караниотова е в столичен мол. Кари, всички магазини ли работят в мола и има ли хора? Здравей, Нора. Да, всички магазини работят. На хората явно вече им омръзна да си пазаруват предимно онлайн и затова в този търговски център се радва на голям интерес още от отварянето в 10 часа. Тогава дойдоха и първите клиенти, а в момента можем да кажем, че молът направо е пълен и продължават да влизат хора. Разбира се, при спазване все пак на мерки, един човек на 8 квадратни метра, носене на маски
отговорно мога да заявя, че абсолютно всички посетители в мола в момента са с маски и освен това влизането и излизането, както и при другите отваряния, става от различни входове. Иначе от Българската ритейл асоциация обясниха, че няма да има спекулация в цените заради големите загуби. Напротив, клиентите могат да очакват още много намаления, защото има много непродадена стока. Все пак от асоциацията отново заявиха, че няма да допуснат следващо затваряне и са готови на крайни и на протестни действия, ако това се случи. Вижте какво още казаха те и кои бяха и първите и най-нетърпеливи клиенти днес в този търговски център. Целият бранш, всички браншови организации, не само нашата, сме категорични, че може да бъде въведена грамотна, безопасна норма, при която ние да останеме отворени. Следващо затваряне, т.е. затварянето 4, висшето търпение на този народ се изчерпва, виждате, обикновено до бройки до 3. Четвърто, нито има как да позволиме, защото това ще е катастрофално. Липсваше ли ви мола? Много. Едва дочакахме да пазаруваме за празници, за децата, за нас нещо и така. Не бих казал. Дискотеките не липсват. А от днес, знаете, заедно с моловете отварят и казината и игралните зали при 50% заетост от капацитета, а на 29-ти и дискотеките и нощните барове всички обекти в момента работят с максимално работно време до 23 часа. Това е от... Благодаря и на теб, Кари, за включването. Броят на хората починали следствие на инфекция с коронавирус във Франция премина психологическата граница от 100 000 души. Така тя стана с третата страна в Европа след Великобритания и Италия, преминала този праг. Френските специалисти по демография отчитат и тенденция за спад на продължителността на живота. Един на 1000 французи е починал след заразяване с коронавирус миналата година. Констатацията е на Френския институт за демографски изследвания. Според учените това е довело до спад с 6 месеца на продължителността на живота. Нека го кажем, 6 месеца изглеждат малко, но всъщност е много на фона на прекомерната смъртност. Същевременно във Франция се наблюдава намаление на смъртните случаи, причинени от сезонен грип или пътни инциденти. Демографските специалисти отбелязват и друго отражение на пандемията върху живота на французите. След пълното затваряне през март и април миналата година се очакваше увеличение на раждаемостта, но статистиката показва друго. 9 месеца по-късно няма бейби бум, а виждаме намаляване на ражданията. Този спад е 4% през ноември, в сравнение с ноември 2019 година. 13% по-малко са новородените през януари 2021. Едно от обясненията да има по-малко бебета във Франция е, че много двойки са отложили плановете си да имат дете за по-късен, по-спокоен и предвидим икономически период. Новина от последните минути. Въоръжен мъж нахлу в клон на банката на Грузия в Тбилиси и взе заложници. В момента тече операция на силите на реда, които са евакуирали намиращите се наблизо граждани и са отцепили района. Иначе по-рано през деня поредна масова стрелба шокира Съединените щати. Инцидентът е станал на летището в Индианаполис в близост до офис на компания за куриерски логистични услуги. Съобщава се за 8 убити и няколко ранени. По първоначални данни стрелецът сам е сложил край на живота си, действал е самостоятелно. Пострадалите са откарани в различни болници, съобщава говорител на полицията. Полетите от местното международно летище не са засегнати. 30 души ще изпратят принц Филип в последния му път и така ще бъдат спазени ограниченията срещу коронавируса в Обединеното кралство. 4-те деца на херцога на Единбург ще вървят в началото на процесията. До принцовете Чарлз, Андрю и Едуард и принцеса Ана ще бъдат и принцовете Уилям и Хари. Кралицата ще пътува отделно. Членовете на кралското семейство няма да бъдат облечени във военни униформи. Ще бъдат спазени разпоредбите във Великобритания за носене на маски и спазване на социална дистанция. Утре БНТ ще предава на живо церемонията с богуване с принц Филип. Извънредното студио ще бъде с водещ Даниел Михайлов и начален час 16:30.
Президентът поздрави юридическата общност по повод Деня на Конституцията. В приветствието Румен Радев казва: съществуването на демократична и правова държава е немислимо без хора, готови да отстояват принципите на правото, да претворяват в разумни и ясни правила конституционните начала и да създават условия за свободното развитие на човека и гражданското общество. Две деца са били нападнати и ухапани от куче, влязло в двора на детската градина в Белозем. За щастие, пострадалите са без сериозни физически травми. Заниманията не са прекратявани, но случаят се проверява и от местното кметство, и от ръководството на градината. Детска градина Синчец в Белозем има голям двор, който педагогическия персонал използва за занимания на открито. Инцидентът станал преди обед, когато групите били изведени навън. Кучето прескочило оградата и се втурнало към децата, които играели на площадката. Директорът на градината Дора Димитрова отказа да застане пред камерата ни, но обясни, че кучето е нахапало две деца от четвърта подготвителна група. Физически те не са пострадали сериозно и имат само дръскотини по краката. Родителите им са уведомени веднага, дошли са и са ги прибрали вкъщи. Хората в Белозем бяха изненадани и притеснени от случилото се. Нормално да се стреснем. Всеки може да си помисли най-лошото. Дали това е моето дете, дали е на нечия роднина. До сега не се е случило. Не. Това е първи случай. В района нямаме безопасни кучета. Според кмета на Белозем Виолета Петрова, ловджийско куче, оставено без надзор, е нападнало децата. А жители на селото, които редовно разхождат своите любимци край градината, обясниха, че грижата и отговорността на стопаните са най-важни, за да се избегнат подобни инциденти. Тук в село проблема е, че много хора си държат кучетата най-вече, за да си охраняват дворовете и не ги разхождат. И като някой се изпусне кучето, обикновено тогава става нещо подобно. Изобщо не знам. Наистина не е добре с камерата. Просто кучето мисли, че е оръжие. Родители искат по-стриктен контрол за домашните кучета в Белозем. Особено и за детската градина. Там, където има деца, естествено, трябва да се вземат мерки. А издирването на кучето на хапало от децата продължава. Ако бъде открито, собственика му може да бъде глобен с 1000 лева. Пловдивчанин е задържан за незаконна лихварска дейност, съобщих от прокуратурата в Пловдив. Акцията на икономическа полиция е проведена след сигнал на хора, взели заеми с лихва от 10-15% на месец. Задържаният е работил като кредитен инспектор към небанкова институция, но паралелно с това е отпускал и лично заеми срещу ипотеки и залог на скъпи лични вещи. Лихвата, на която е предоставил парични средства, е варирала между 10-15% месечно. Пред неговия дом е функционирало денонощно магазинче за алкохол и цигари, стопанисвано от него и съпругата му. На продавачките, в което магазинче, хората са ходили да носят вноските по своите кредити. При претърсванията и изземванията се намериха запис на заповеди, банкови карти с пин-кодове, компютърни конфигурации, сумата от 10 000 лева, също така тефтер, в който бяха записани имената и сумите, които са предоставени на лицата срещу висока лихва. Разрушени оранжери, унищожени растения, семена и торове. Това е резултатът след заграбването на 19 декара от ботаническата градина във Варна, която е собственост на Софийския университет. В края на февруари Варненският окръжен съд отмени въвода във владение и върна терена на университета. Щетите обаче са големи. Години наред Софийският университет води съдебни битки, за да спаси спорния терен от ботаническата градина във Варна. През януари частни лица, обявили се за собственици на парцела, правят пореден опит да го заграбят. Те разрушават оранжериите и унищожават ценните растителни видове, които са там. Това е като след преминаване на разбойници, естествено. Липсва целият инвентар, който беше тук наличен, включително луковици, 30 000 луковици валета, растения от редки и защитени видове. Тук са произведени десетки хиляди растения, много от тях описани в Червената книга на България. Общо взето това е посегателство върху труда на не само на специалисти, но и на работници. За възстановяването на оранжериите са необходими много средства и труд. Университетска ботаническа градина Варна беше принудена да инвестира в закупуването на нови луковици за представяне на пролетната експозиция. Бяха направени разходи за изграждане на нова оранжерия. За нанесените щети Софийският университет е уведомил прокуратурата. Така че се чака произнасяне
по следствено дело, което в момента е в окръжна следствена служба във Варна. И Софийския университет ще предяви своите претенции към тези разбойници. От ботаническата градина във Варна се надяват това да е последният опит за заграбване на апетитният терен. Германия отчита спад в регистрираните престъпления през миналата година. Това обяви германският министър на вътрешните работи Хорст Зеехофер. Отчасти този спад се дължи на ограниченията заради пандемията. Малко над 5 милиона престъпления са били извършени в страната през 2020, което е спад от 2,3% в сравнение с предходната година. Намалели са грабежите и автокражбите. Според германските власти обаче има увеличение на случаите с посегателство срещу деца, домашно насилие и киберпрестъпност. И понеже обяд, уместно е да ви кажа, че бургер за 20 евро стана хит в Амстердам. Любопитното е, че той е дело на шеф-готвач с звезди от Мишлен. Нощувката в този престижен хотел в Амстердам започва от $700, а за менюто се грижи шеф с две звезди Мишлен. Но се сблъсква с действителността, след като пандемията отнема гостите. Хотелите и ресторантите в Нидерландия превключват на доставки, а луксозният хотел започва да предлага бургери, въпреки че първоначално отхвърля идеята. В този период, в средата на пандемията, е нужно все повече въображение и гъвкавост. Няма значение какво предлагаме, важното е да е добро и да сме дали всичко от себе си. Макар и бургер, то е истинско кулинарно изкушение. Срещу цената от 19,50 евро клиентите получават 240 грама холштайн фризийско телешко, гарнирано с бекон от английска порода свине, отлежало сирене и битки брьош. Тъй като сме най-луксозният хотел в страната, бях скептичен, но страхотният ни екип успя да ме убеди. Единственото, което си казах, е, че ако го направим, трябва да е нещо специално и впечатляващо, така и стана. Поръчките започват да валят, но те не могат да компенсират загубите. А когато все пак гостите се върнат, кулинарната дилема е дали бургерът да не остане в изисканото меню на хотела за постоянно. Навън има слънце днес. Какви ще бъдат температурите, ще разберем от Влади Ковачев. Добър ден. И в близките дни ще остане по-студен от обичайното за средата на април. След слънчевото време днес пък ще бъде по-често облачно, на много места с превалявания от дъжд. Къде и кога се очакват по-значителни валежи и гръмотевични бури? След минути в прогнозата, веднага след новините. Емисията завърши. Отново ще бъдем заедно в 18 часа. Приятен ден!